Така, специално съобщение за хората от Patreon. Имам ново хоби, като ме изкефи нещо, е така за спорта, за тренировката, да се опитам да го побългаря. Харесах си тук два сайфара на едни корейчета, по 7-8 корейчета, и реших да се пробвам да го направя на български. Специално за хората от Patreon да загатнем какво става, какво ще идва там. И там ще събират цел, докато им дойде времето да се видят и те на видео. Горе-долу е така звучи грубичко. Почти завършени песни, не са финални варианти. Бяха оставили бита за тегляне отдолу под техния сайфър и казаха, че има интересно да видят нашите. Ма ние още не сме готови с сайфър и реших аз да се спортувам отгоре, ма то вижте какво става. Така, заниманяци, обратно на линия, да ви споделим специално за хората от Patreon. Другият ни BG ремикс на корейчетата, сайфър, че да има. И така, ще има още за накрая, за който дочака. Мерси, ще видим там. Ще го има благодарение на хората от Patreon.